Чанта за презрамо с
може да няма злато, но със сигурност ще има красиви жени с това бяло. И към всички участници благодаря ви много, че имахме възможността да гледаме толкова хубави представления. So for all the participants group and for the organizers from Alba Iulia, chapeau. Thank you.
time to say Mitya. The people that we met last time and also new people. И е прекрасно да се върнем от тук в България за втори път на този фестивал и да се срещнем с хора, които вече познаваме и с нови приятели. Those who were at today at 4 o'clock in the Blue Hall, they know that we have our own festival and we are lucky to invite you to our festival, the Toy Fest 2019 in Kiev. Тези, които бяха с нас около 4 часа в синя зала, Музиката. Аз смятам да изнеса лекция. И все пак,
които